Здравейте! Днес ще ви представим регулатор за високо налягане, производство на фирма Inserdil, Италия. Регулаторите на фирма Inserdil работят с входящо налягане до 220 бара и изходящо налягане в широк диапазон от 0,8 до 200 бара. Регулаторите са подходящи за инсталиране при инсталация от компресиран метан и се характеризират със сравнително високи дебити, като конкретният модел е R1200, като при него имаме дебит от 350 нормални кубически метра на час при изходящо налягане от 15 бара и 150 нормални кубически метра на час при изходящо налягане от 5 бара. Конкретният модел е оборудван с пружина, която работи от 1,5 до 15 бара. Моделът е изцяло месингов, като е окомплектован с манометри на входящото и на изходящото налягане, предпазно-изпускателен клапан, предварително калибриран на 25 бара, винт за регулиране на изходящото налягане и спирателна гайка. От страната на високото налягане имаме филтър и холендрова гайка, а от страната на ниското налягане имаме нипел с обратна резба. Регулаторите на фирма Inserdil работят с температурен диапазон от минус 20 до плюс 60 градуса, като това е характеристика, с която е важно да се съобразяваме и да избягваме по-високи температури, независимо, че подгревателните групи преди това в най-честия общ случай могат да достигат и по-високи температури. Ако се случи регулатора да се повреди, се продават резервни комплекти, които са на сравнително достъпни цени, подменящи изцяло вътрешната част, мембрани, филтър и така нататък. Още за продуктите на фирма Inserdil можете да намерите на zonagas.bg.